Тук Наско и това е най-грозната украса на света. Който я гледа, къде. Някой се смее, но кой? Както и да е. Това е най-грозната украса на света. И къде? Как, чакай. Който гледа това клипче, вижте, най-старата украса на света. И това. Който иска да коментира отдолу коментарите, да коментира, който ме подкрепя за най-старата украса на света, да ме подкрепи. Който не, да се офейка. Вижте най-старата украса. Къде? Който ме гледа, да коментира.